Здравейте, приятели! Добре дошли на моя канал. Тук сме, надявам се да ви е приятно и да откривате отговорите на въпросите, които търсите по един или по друг начин. Знаете, обща енергия няма как да резонира за всички ви, но може винаги да си хванете нещо, което е точно специално за вас. Така че абстрахирайте се, не се сърдете за тези, които така усещате, че не всичко де-факто, може би, което чуете, ще е за вас. Може да е някаква малка част, може да е всъщност много, на 100%, според зависи. При всички ви ще е различно, защото е много важно и каква ви е енергията. Изобщо като цяло много неща са и от значение, но най-първото главно е, че всъщност много хора сте тук и така отчитайте си това, което е за вас. Не съм решила да погледна тъмната страна на вашия човек и какви са тъмните му мисли към вас. Това мислех вчера да го направя, но така и не ми остана време. По случай Хелоуин, но ето днес все пак ще го направя. Така че, хайде да проверим каква е тъмната страна на този ваш човек. Надявам се да ви е интересно, разбира се. Вие се съсредоточете, мислете се пак позитивно за въпросния човек. Нали? И да видим какво показва първо пред вас този човек. Как се показва пред вас като какъв човек? Как се показва пред вас този човек? Като човек, който си има семейство, своите задължения, своите властвания, властен човек, който от него зависи всичко, така всички му се, как да кажа, рода му се подчинява. Някакси като се едно, че той е най-стария в тази къща, най-големия и всъщност всички наистина му се подчиняват. И така зависят от него дори. Смисъл, той е главата на семейството, той е управляващия, от него зависи всичко и така всички точно това правят. Реално погледнато си го слушат. Дори може вие да сте част от това семейство, при някой от вас ще е така, всъщност, че вие сте му роднина на този човек, защото всеки по различен начин за различни хора ще гледа и ще възприема това видео, така че знаете, взимайте си което е вашето, което усетите, но още като какъв се показва пред вас, пред човек, който няма да се спре пред проблемите на живота, винаги ще върви напред, винаги ще намира път така, за действие, за това да нареди така нещата, че всичко да бъде наред. Де факто човек, който някакси няма да търси оправдания за каквото и да било, напротив, ще си действа и така си се справя по този начин с живота. Така общо взето така го е научил живота, така си действа и самия човек. Но още като човек, който постоянно се бори, постоянно може да влиза така в конфликти с различни хора, с вас, ви казвам, с страничните, с роднините. Просто битки. Нон-стоп се водят битки. Дали такива мисловни, вътрешни негови битки, дали реални, истински битки, в истинския смисъл. Не спира този човек така да върши някакви такива неща. Така се показва той пред вас. Кой е той в действителност или тя? Да видим. Мъжете, обръщайте си го във вашия вариант. Кой или коя е тя в действителност? Интересно. Стана интересно. Човек ден. Човек много бърз. Много бърз на акъл, много бърз на действия. Човек, който винаги ще гледа
как може до нещо да се добере така по най-добрия за него вариант, както казах. Винаги ще гледа да вземе това, което може от живота, от всичко, от хората, от всичко, каквото му се предлага. В смисъл, гледа да не изпусне момент, в който той да е на загуба по някакъв начин и някакси дори и моментите с хората така гледа да ги улови, точно все едно да не изпусна този специален момент, такъв типаж човек, така да го кажа. Умен, ловък, бърз. Може да е водолей, близнаци, везни този човек или просто такава енергия да е влезнал. Но и още, човека е дявол. Човек е съблазнителен. Някакси никой не може да му устои на чара. Доста е чаровен. Доста е хитър, както казах. Ловък, бърз, изобщо решителен. Някакси за него все едно всичко е момент на, как да го кажа точно, момент на изкушение. Всеки един момент може да бъде той изкушен или някой друг да го изкуши. Разбирате ли? Смисъл такъв. Човекът наистина гледа да не изпусне точно такива моменти, което е много интересно, защото реално той е един изкусител, на който никой не може да му устои. И по този начин той манипулира хората определено. И какво по-тъмно от това всъщност, но ще продължа все пак. Още сме съвсем в началото. Но още кой е той в действителност? Човек, който така ще гледа да се грижи за нещата, които има, за да все пак да получи това, което трябва от това. Грижовен ден човек, наистина не се спира такъв. Все нещо мисли, все нещо прави и така гледа да го направи, за да има за него. Готов е дори да изчака време, нали, така спокойно, за да вземе това, което му се полага, това, което той сам си е се едно сътворил и де-факто си чака резултатите. Той е такъв човек като цяло. Във всеко едно отношение така го вкарва това с дявола, имайте го в предвид. Това му е най-основното. Просто дяволит човек, в истинския смисъл на думата. Да видим тогава каква е тъмната му страна. Всъщност, въпреки че от дявола по-тъмна страна няма, но все пак да видим коя е тъмната му страна на този човек. Не мисля, че мога да кажа, че това е тъмна енергия, но ако съдиме по тази гледна точка, с въпроса така свързан, за тъмно може да говорим за това, че той е някакъв странен самотник, който всъщност не му пречи да си е сам. Някакси не му пречи да си се радва на това, което има, сам със себе си. Но в крайна сметка това си е мое, защо да го споделям с другите? Някакво егоистично такова чувство негово, което има. Това може да го наречем за тъмно, защото, както казах, дори не му пука, че остарява и че е сам, защото при някои така ще живее си сам, наслаждава си се там на богатството, примерно, на къщата, на апартамента, нали, на замъка, някой може пък и да е със замък, знам ли, всичко е възможно, нали, но това аз не бих чак толкова, но да, ето егоистичен, странник, който си седи сам, но творец, човек, който, както ви казах, не му пречи, че е сам. Той всъщност не се чувства чак толкова самотен. Напротив, даже му харесва да е в това положение. Така, свикнал си е по-скоро повече да си е със себе си, да няма около него много така хора, народ, защото може би му пречат на това, което твори. Той е някакъв творец.
И де-факто по-продължително време може би си е така сам със себе си, за да сътвори това, което всъщност му е работата. Както казвам, може би това му е свързано с работата и де-факто затова му и пречат и хората, реално погледнато, защото го виждам и като много ден човек. В смисъл, той не се спира в никакъв случай. Напротив, доста работа извършва. Някакси не седи на едно място, колкото и да ви изглежда, че все едно не е чак толкова ден. Напротив, той не може да седне на едно място. Той постоянно е с едно движение. Някакси се отива на някъде, се извършва някакво действие. Добре. Какви са тъмните му мисли към вас? Да видим. Както казах, той дявола по-тъмна енергия няма, а тя му излезна в това, което е той действителност. Така че аз тук отговорих, може би, на тези два въпроса съвкупност. Но, я да видим все пак, какви са тъмните му мисли към вас? Вие сте тази кралица меч. Вие сте си еднакви фактически, защото и него така го видях, само че той е рицар, вие сте си кралица. По-горе сте от него, де-факто. Вие сте си еднакви като цяло, вие също сте такава като него. Винаги сте готова на някакви такива действия, винаги сте готова да кажете това, което трябва. Нямате проблеми с такива неща, не се съобразявате с хората, общо взето. Най-важно ви е вашето си мнение и реално погледнато сте остър човек. Много така чувствителност не показвате. Вътрешно може да си я имате, но реално ня показвате. Изглеждате студен човек. Както казвам, умен, доста умна. И вие сте бърза и ловка. И де-факто, какви са му черните мисли към вас? Може би това, че по някакъв начин сте същата като него. И де-факто той знае, че вие сте също такава изкусителка, какъвто е и той. Реално погледнато, може би си мисли, че вие сте дявола в неговия живот, защото, нали, ако сте еднакви като цяло, точно това си мисли. Страх го от вас. Черните му мисли, че всъщност го е страх от вас, защото вие винаги сте готова да дигнете този меч и да го посечете. Някакси и това го дразни във вас, може би тъмно, като тъмна мисъл, все едно, в крайна сметка, тя или той, нали, в случая, какво изпитва към мене? Всъщност, изпитва ли нещо към мене? Може би постоянно се двоумите и вие, или поне така му го показвате. И той реално си мисли, в крайна сметка, този човек харесва ли ме, не ме ли харесва. Може би някакси това не може да разбере във вас и това го кара да мисли по някакъв по-така тъмно, по-черно, все едно има ли смисъл, няма ли смисъл, но определено ви вижда като много силна. И де-факто знае, че в определен момент вие ставате дори още по-силна, точно когато трябва. И това го смущава. Де-факто страх го е от вас. От така, както виждам, според мен, реално го е страх от вас. Много интересно. В смисъл, даже забавно. Малко ми е забавно на мен, като го е страх от вас. Защото се оказвате доста силен човек и това наистина го кара да се страхува. Добре, и само още един последен въпрос ще задам. Така, в момента просто с какви чувства е към вас, нали, все пак да го завършиме по-приятно този тъмен разклад, въпреки че не го усетих като че този човек е някакъв
тъмен човек, по-скоро нормален си ми се вижда, но какво изпитва в момента към вас? Една карта ми падна. Така. Да, какво изпитват? Аз ви казах, този човек го е страх от вас. Той знае, че вие винаги сте готова някакси. Не знам дали виждате, но по-важно е, че аз си виждам картите, нали? Той знае, че да, дори да имате такива някакви пречки, вие винаги сте готова някакси да се оправите с тия пречки. Така ще направите, че всъщност ще ги оправите. Не се притеснявате от пречките. И това всъщност му харесва във вас, но има и нещо, което не му харесва. И то в момента какво изпитва? Той знае, че вие имате много избори. И както казах по-нагоре преди малко, точно някакси той не е сигурен, че вие всъщност го харесвате и го искате. И ви усеща, че все едно сте пред дилема от това да изберете всъщност някой друг пред него или пред нея. Знае, че имате страшно много ухажори, примерно такива, които може би се показват, не се крият дори. И вие винаги бихте могли да изберете някой друг. И така това е смущаващо, нали, всъщност. Но какво изпитва? Знае, че с трудностите някакси вие нямате проблеми. Премеждията ги... Това не ви притеснява. Де факто толкова много премеждия до тук сте имали и трудности, обаче все пак сте се справили. И сте си... Така, живота ви е научил всъщност да се борите. И вие затова сте и толкова силна. И затова го е и толкова страх от вас този човек. Защото ви знае явно всички тези трудности, как са завършили. А то всъщност са завършили така, че всъщност вие сте побеждавали винаги в всички тия битки. И някакси винаги сте имали решение за каквото и да било. Винаги сте се справили. Така че той ви вижда като много, много силен човек, който винаги ще се справи с неудобствата на живота, така да го кажа, и някакси неудобствата се не съществуват. Те изчезват. И страх го е. Човека го е страх, че всъщност вие не го харесвате напълно, не го обичате и че винаги може да го замените с някой друг. Това е в момента някакси така чувството му към вас. Забавен разклад се получи всъщност, на фона на това, че трябваше да е уж страшен и така нататък. Всъщност не е страшен, съвсем нормален и съвсем логичен. Това е за днес, приятели. Надявам се наистина да ви е харесало видеото. И споделете в коментари. Очаквам вашите коментари. Така ли? Чао! До скоро!